Здравейте, аз съм Стоян, а вие гледате DJ Zombie. Сега ще ви покажа как да си направите фойверки, примерно за парти. Така, първо ще ви покажа с стрели. Първото, което трябва е да съберете стрели. 5 стака стигат. Така, лава. Също и диспенсер. Разпределител. Нето. Това е за да сте на Creative Mode. Ако сте добри на Survival, късмет. Така, трябва също да вземете Redstone. Redstone Reaper. Това е. И то не е само това, но гледайте. Значи, правите си колко искате диспенсери. Аз показвам 5. Нали? Така. Правите си така. Слагате на всичките Redstone и ги свързвате. Така. Тук слагате пак, продължавате малко и спирате. Слагате едно ето така. Опа, извинете. После пак така и така. За сега ще манем стрели някой. Ще вземем такова. И какво друго трябваше? Да. Един камък. Независимо какво. И да е пръст. Няма значение. Слагате тука и тука. И това прави машина. Изчакайте момент, че не съм го направил намирно. Опа. Да не ми барат нещата. Сега ще ги изключим. И ще ги направим както трябва. Правите така. Опа, извинете. Ето така ги закръгляте. Сега едно шах играете. Като шах се получава, виждате ли? Така. Правите така. Така. И докато се завърти цялото, докато не излене от лавата. Ето така слагате лава. Слагате. Така. Гледайте. Слагате по един стак всякоя. Сега ще вземем още. Така. Тук поставяте и тук. Значи, правите го time set night. Изчакайте малко. И честит рожден ден! И това беше. Дано да ви е харесало. Това го намислих много, но ще има и други измисленици. То свърши. Това е. Следващия клип ще ви покажа с истински пиратки как да го направите. И това беше всичко от мен. Аз съм DJ Zombie. Накратко Стоян. Моето име. И чао!